Здравейте, отново сме заедно в четвъртък в Брюксел. Няма новини тази седмица, очакваше се голяма новина, пробив на срещата на върха за Брекзит. Няма пробив. Реалният крайен срок обаче, след който наистина нещата ще станат драматични, е декември. Ако до декември няма пробив, можем спокойно да се паникьосваме колкото си искаме. Истината е, че нещата вървят, мога да кажа съвсем очаквано. Тази криза беше предвидена и в някакъв смисъл беше неизбежна. Няма да се спирам на това, ще използвам тази възможност, за да ви кажа няколко думи за нашата мисия в Силициевата долина, в Сан-Франциско. Тази мисия беше организирана от Европейския парламент. Бях единствения български представител в малка група от представители на Комисията по култура и образование. Става дума за нашата директива Copyright in Digital Common Market, или казано накратко Copyright в интернет. Всички знаете, или поне тези, които се интересуват, колко драматично беше това гласуване. Много е странно, че това беше гласуване, което беше един ден след гласуването за Орбан. За Орбан гласуване, което ми отне около 3 секунди размисъл, за което дадох 100 интервюта. За това гласуване, за което поне 3 месеца съм се готвил, изключително трудно, с много големи последствия, все още българската така медийна среда не проявява интерес. Най-важното е, че Европейския съюз с много голямо мнозинство прие сериозни ограничения, защита на авторските права, така да го кажа, и вмени сериозни задължения на няколко много големи, легендарни вече корпорации. Отидохме в Силициевата долина, за да видим дали това, което сме приели, ще бъде изпълнявано и дали кампанията, която беше организирана срещу тази директива, има някакви по-дълбоки основания. Срещнахме се с представители в централата на Фейсбук, където ни посрещнаха техния най-висок адвокатски колектив. Срещнахме се с представители на Google, техния PR отдел. Срещнахме се, разбира се, и с други, като Universal Studio, които, разбира се, бяха много въодушевени от нашата законодателна дейност. Но нека да ви кажа най-важното от тази мисия. И Google, и Facebook, които бяха пряко засегнати и се съпротивляваха много тежко преди нашето гласуване, признаха, че имало нужда от някакво усъвременяване на правните норми и най-вече признаха, че те са в състояние да изпълняват тази директива. Между другото, и презумпция минава да не я изпълняват, защото това би означавало да скъсат връзките си с европейските потребители, а те са най-платежоспособните и най-склонни да спазват договори и да поемат задължения. В този смисъл, това е силата на Европейския съюз в преговори с тези гиганти. Става дума за най-платежоспособния пазар, с който никой не желае да прекъсва връзки. Много важна беше срещата в Google, защото те бяха една степен по-директни, бих казал дори груби и откровени, отколкото Facebook. Но и те накрая признаха, че имат технологичната възможност да осъществяват това филтриране, за което стана дума. Просто се съпротивляваха, защото това ще им вмени нови задължения, което означава много нови разходи и нов персонал. Но имайки предвид техните приходи, които далеч надхвърлят приходите на някои малки европейски държави, имайки предвид, че те се грижат за стотици хиляди граждани от гледна точка на техните разходи и заплати, аз не мисля, че те могат да имат претенции от гледна точка на това, че ще защитават авторски права, просто увеличавайки своите разходи. Имаха, разбира се, много силни разумни аргументи за авторските права. Най-силният аргумент, който чух, който не ме разколебава в гласуването ми, но прави нещата по-сложни, е, че е добре голяма част от хората, които ще имат претенции за авторски права, наистина да знаят какво притежават. Тъй като има хора с много сложна инфраструктура от собствени интелектуални права, тяхната собственост и интелектуална е много сложно уредена, често пъти те не знаят точно какво притежават и може някой от тях име да съди големите корпорации. В този смисъл, това вероятно ще доведе и до по-голям правен порядък в хората, които се занимават с това и до по-голяма сила и организация на онези организации, които представляват авторите, представляват творците, най-общо казано. Срещата във Фейсбук беше много по-дружелюбна, може би защото Фейсбук в момента е и под световен натиск и има много сериозна загуба на доверие, но те дори изтъкнаха, че не само ще се справят, а в момента драстично съкращават сроковете, в които
те са в състояние да свалят не само нарушение на копирайт, но и всички онези неща, които наричаме пропаганда, фалшиви новини, очевидни подстрекателства към насилие. Беше спомената цифрата 38 секунди. До 38 секунди те са в състояние да идентифицират и да свалят опасно съдържание. Най-вече се концентрираха върху призиви за насилие и тероризъм, но ако са в състояние за 38 секунди да идентифицират подобни неща, мисля, че дори за 38 минути, ако могат да идентифицират нарушения на авторски права от определен порядък, пак ще бъде предостатъчно за носителите на тези права. Така че във Facebook нещата бяха дори още по-оптимистични. Да, директивата е строга, да, има неуредени неща, съдържа рискове, но общо взето тя ще бъде спазвана и е крачка напред. Това беше много важно да се установи, тъй като голяма част от хората като мен, които гласуваха за директивата, но със сериозни колебания и с много сериозна подготовка преди това, в крайна сметка ние останахме притеснени, че сме притиснати между нуждата от реформа, която носи рискове, и, разбира се, абсурдно устарялото положение на нещата, такова каквото е сега. И сега нещо много важно, по-различно от това, което казах, и различно от тези корпорации. Ние имахме среща с една нова организация, основана тази година, някъде през април и май, която набира скорост, набира сила и според мен ще бъде един много-много важен играч във всички тези дебати, за които говорим. Става дума за организацията Center for Humane Technology, с водещо лице фронтмен Тристан Харис. Това са млади хора, които са работили в тези корпорации, участвали са в разработката на техните продукти и алгоритми, без съмнение решили финансовите си проблеми, докато са живи. Хора, които говорят за опасностите от всички тези продукти, хора, които говорят за опасностите пред младите хора от това невероятно развитие на технологиите. Това са хора отвътре. Не някакви бунтари, изгонени, а хора, които са дълбоко, дълбоко разтревожени от обрата, който виждат, особено в някои от тези гиганти, за които не мога да сега да споменам. Но те казаха следното. Работи се систематично, непрекъснато, денонощно, хвърлят се милиарди, за да се задържи вниманието на хората, да се насочи в определена посока. Посока, в която, вероятно, самите хора не биха го насочили, ако можеха. Дори беше цитиран, не мога да кажа името, една от личностите, чието име почти всички знаем в някои от тези корпорации, който е казал, че продуктите на неговата корпорация имат следните врагове. Сънят, другите хора и природата. Тоест, прави се всичко възможно, за да бъдат изолирани поне част от хората и да бъдат задържани в интернет върху определени неща, да бъдат не точно манипулирани, защото манипулацията обикновено има някаква конкретна цел, а да бъдат променени до степен, че да станат напълно зависими. Това е проблем, който те виждат като ключов. И те търсят, тези хора от Center for Humane Technology, търсят партньори в цял свят, търсят и партньори в България. Можете директно да се свържете с тях, можете и през мен. Аз не съм в състояние да осъществя някакъв сериозен ангажимент в тази посока, но бих дал начален тласък. Center for Humane Technology с водещата фигура Тристан Харис наистина е нещо, за което си струва да се работи. Можете да видите неговото видео, за което той говори много по-убедително от мен по тези въпроси. И бих искал да кажа нещо, което пък те казаха за новата директива и мен силно ме разтревожи. Пак не би променило мнението ми, но силно ме разтревожи. Те казаха следното. Най-големият проблем ще бъдат фалшивите новини, разбрани не само в политически, а в, така да се каже, максимално широк смисъл. Лъжите, дезинформацията, която ще бъде опасна на всички нива, ще залива интернет, и ако ние въведем строги ограничения върху авторските права, в един момент лошата, лъжлива, вредна информация ще бъде безплатна, а истинската информация и ценната ще струва пари. Така ние ще бъдем залети от пропагандата на Путин, например, безплатно, а когато дойдат хубавите анализи на CNN и BBC, ние ще трябва да плащаме за тях. Очевидно е, че ако се продължи по този начин, с този дисбаланс, лъжата и дезинформацията, която е безплатна, ще ни потопи и островите на истината, които на всичкото отгоре ще струват и пари, вероятно ще изчезнат. Това е нещо, което не бяхме предвидили и вероятно тази дилема може да се разреши с други нови идеи, вероятно с публично финансиране или на доброволен принцип,
Но при всички положения, за да се запази истинската журналистика, честната, която струва пари, трябва да бъдат защитавани авторските права, но за да се пазим от пропагандата, тази истинска журналистика и нейните продукти трябва да бъдат свободно достъпни. Това е дилема, която ще трябва да разрешим през следващите години. Благодаря за вниманието.